Отива главнокомандващ в лазарета да види какво се случва с неговите момчета. Застава той пред първото легло и пита: Здраво, момче, ти от какво се оплакваш? Ами, началник, аз съм с сифилис. Добре, и с какво те лекуват? Ами, тампон сьот. Добре, а има ли ефект? Да, възстановявам се, благодаря, началник. Хваща главнокомандващ и отива на второто легло. А ти, моето момче, от какво се оплакваш? Ами, сър, аз съм с хемороиди. Добре, и с какво те лекуват? Ами, тампон сьот. И как ти влия лечението, всичко наред ли? Да, възстановявам се, вече съм по-добре, началник. Добре. Отива главнокомандващ и на третото легло и пита: Здраво, момче, ти от какво се оплакваш? Ами, сър, аз съм с плодоти сливици. Добре, и с какво те лекуват? Ами, тампонче сьот. Добре, и как е лечението? Възстановяват ли се сливиците? Поспадат ли? Ами, началник, да, всичко е ток и жица. Ама бих искал да ви помоля, ако можете, да им кажете поне да съм първи на тампона.